Всички! Днес разцъкваме The Forest. С един приятел. Човек. Какво човек? Какво става? Пак нещо стана. Куфарите са се ресетнали. Стига бе, бате. Пак ли бе? Тъх му почна. Бати змията, момче. Няма да снимаш явно. Защото, виж, всеки път като почнеш става така. Сега няма да излизам, ще изчакам да видя какво ще стане. Какво ще стане? Нищо, просто бъгнав. Бъгав тип си, Милко! Fuck off, Милко, fuck off. Ня те разцепиха от удар и то не взе да му... Чакай, не, стой, не ме би, готово. Оправи се. Оправи се? Добре, продължаваме, значи. Защо ги цепим по двама? Откъде да замаш си извадим дървото, мен дървото повече ме кеф. Чакай бе! Стопка. Фуп. Тук всички куфари са се ресетнали, това е хубаво. Добре. Вземем сладкиш. Я запаля една факла. То е тъмно бе, момче. Ми запаля една факла. Знаеш, че горе има бразвичката къде е? Ела да виж. Аз не виждам нищо. Ела тука бе, качи се при мене бе. Ела тук, сега ще видиш. Паля една факла. Така. Ето тук виж горе бразвичката къде седи. Даже храната е горе. Ле, трябва да се качи. Защото всичко се е ресетнало. Качих се. Как? Сега ще събера всичко. Лелетка е страшно. Добре, ще събирам от куфарите. Кой как се уреди бе, момчето ми? Какво ти ка? Оп, храна. Храна, моето момче. Изядох всичко. Цак. Добре, аз тук си разкох кръвта и работите. Знаеш, че някъде тук горе трябваше да има канибали. Не знам. Аз отварям куфарите за теб, не знам. Чакай да кажем, това прасок ли е, оно било камък. What the fuck? Ще да кажа, прасета вече има тук. То май в по-новата версия има. Мисля, че ние сме някакви такива кракнати типове, къде играят кракната. Гущерак! Абе ти кучко ли си? Гледай! Умря. Ще запаля гората с тази факла. Аз стивам за малко до къщата. Аз съм целия в кръв. Какво ще правиш тази къща, моето момче? Ще си хапна кръчето. То кръчето изгоря, бе. Остана само кости. И го взех коста. Сега ще бия с кост. Виж, ще бия с кокъл. То кокъл ще го вкарам някъде. Аз ще убия с кокъл. Чакай се, стой. Ще взема факлата. Не. Опа. Сега вече сме готови за канибалиниостите да дойдат. Не смеят да дойдат са. Най бе. Чуваш ли ги? Не. Гледай го щерка, гледай как гледа, гледай как гледа. С Богом. Ей такива още един, гледай. Чак ви как бавно се движи, флегматично така. Вече няма гъщери. Не бе. Гладен ли си, ако искаш сложи един гущер, тук се пече. Аз си слагам броня, такава. Аз сега малко. Но виж аз какво имам. Аз имам радио, моето момче, забравих го това нещо. Аз имам фенер. И ти имаш радио? Аз имам фенер. Отивам на експедиция с фенер. Чай, малко увеличиме самка тук да може... Не, спри го това, спри тази светлина, махня. И си извади фенера. Всеки има фенер. Чуля? Вади фенер. Да ходим на експедиция. На яката песничка, ето го, тук. Но това не е канибал, то си зрут. Как ще му запали гащ. Изпадат и зъбите, гледай какво става. Малко ти намалиме. Ела тука. Ама ела да доме до селото, момче. Ела да разпасваме тая на огнището.
Фърлек, ела да събираме тук. Всичко сега се е ресетнало, ела да оберем глупостите. Да, сложим по една бомба. Тук нека имаше бомбини, поне това знам. Не, куфарите са отворени. Ето тук има бомбини, ето тук има бомбини, Дай да. бомбини, тук на бомбини. Ето тук. Къде бе? Ето тук. Бата, нищо При не мене. виждам. Тъмно ми При е. мене. Тук не те вижда, къде си бе? Чакай, стой. Ма аз нямам фенера, защото ти имаш фенера, аз нямам фенер. Чакай, стой. Ето. Ето тук. Аз съм го взел от куфарите, сигурно. Слайба на бомба. Аз ще света. Ма къде бе, тук не мога да сложим, няма смисъл да слагам бомба, то нищо не стане. Нали знаеш, че тук се бъгваш? Добре. Чакай се, стой. Аз ще хода малко тук да се поскъпа, че съм в кръв. Ще пина една водица. Защо нямаш фенера, бе? Ти как имаш фенера, аз нямам. Ти някакъв хакер, може би. Как, maybe? Пих една водица. Аз съм измръзна съм, затова ще хода до... тук има крачета. Какви Аз крачета? отивам в къщата. Печени крачета и ги изядох. Зайчока бяга, зайчока. Тук има въжета. Взимай. Къде бе? Аз ги взех. Как си взел, бе? И на двамата не ги дава, нали знаеш? Печени крака. Нещо, което ти го имаш и аз го имам. Ма фенер нямаш. Нямам фенер. Теже не знам откъде си го взел. От куфарите, аз защото отварям постоянно. Аз съм много ми е студено, затова отивам до огнището. Защото ако бавно се движиш, бе. Защото съм изморен. Аз се Чай сдъпвам си- нагоре. Чакай ще се извада запалиньо. Не, аз ще запаля факла, няма как, аз нямам никакво... Запалката не се вижда нищо от нея. Аз виждам всичко. Еде го самолета. Нищо да паси ни работи радиото. Аз така не мога да го пусна. Между другото, канибалите не стават за нищо. Определено. Някакви небове си. Не може да го забудем тази факла някъде тук, бе. Не може, това е лошо. Гадно тогава. Аз сядам на пейката малко. Аз разпъвам, давам на тука. Аз ще хапна едно кексче. Готово. Така. Вкусно кексче. Знаеш какво ще фърля? Ела тука. Къде си? Ако не виждаш Ела какво при правя. мене. Дръж. Виж ли какво ти фърлям? Да бе, забелязаха, ма изчакай секунда. Флер. Шет. Да, тук дай ги махнем те канибалските изчадия, защото ги привличаме така. О май гад, 200 дърва! стои? Той що е? Ле, това ми скара къл, момче. Къде тичаш тук, бе? Ти искаш да го заградим, ема няма врата. Суджук? Млати. Де ви суджука, де ви скара ми къл? Ще го строиме? Да бе, много ясно, почваме. Айде почваме. Ето като тези дърва ги. Чакай, стой! Виж ли ето двете дървета в нашия имот, ето където съм аз, между тях двете. Да, там ще оставим за такова да има... За къща на дърво. Да. Значи, Тук само тук малките хращи мога да отсечеш. Чакай сега, къде? Чакай. Аз знам какво става. Не Много е тъмно. Не знам. Чакай ще направя такива огнища, дет седи прави, дет са прави, стой. Ти ги почвай да се чешеш, това ще ги направя. Тази къща и за двете дърва ще е хубаво, май. Не, мамка му не може да се построи. Какво ще правим, бе, момче? Един камък, служи един камък. Тук до тебе. Не знам, обаче тази къща не мога да построим. Добре, служи тук един камък. Чакай да не става тъй. Къде, бе? Ето тук при мен, служи един камък. Бата не може да си махна това. В боже мили, запалих си гащите. Ама, защо така сбъгва, бе, да му се види? Ще не мога да я сложа. Аре, бе, гледай. Гледай, какво ще е хубаво. Сега ще сложи тук огън да гори. Айде, светло е. Чакай, аз ще сложа, стой.
Ам, О, Гадно, защо не мога ама да какво искаш, такава колиба с огради или една кабинка? Как, дето сега имаме такава кабинка ли да сложа? Нека бика, бе. Че тая? Къща да е. Аз стих май как ще стане. Не бе, защо ще слагам огън бе? Пише ти червено, нали? Да бе. Който ще рече, че не... Ето. А? Какво ето? Ето. Браво бе! Good job. Сложих и някакви въжета. Добре, няма да ги съединяваме. Дай си ги съединиме, какво толкова, знаеш какви сега ще стане? Това много Чай, ли? че поред гащите. То няма смисъл да правим тогава друга къща такава. По-добре тия двете са достатъчни, знаеш какво хитро направим. Добре. Дай ми 2 дръвцета някъде, бе. Добре, почваме да сечеме тогава. То има да правим 230 дърва, които не са малко особено. Виж сега. Такова. Чакай. Тук това дърво е изсъхнало, затова не може. Дай да го сечеме. Това е тук дърво е изсъхнало, на него не може да се слага. Ами явно ще внесе една такава колиба и една долу. Да, това дърво е изсъхнало и на него не може нищо. Така че е тази колиба, дето я направих. Аз ще сложа пръчките. Ти сечи там дърветата, аз тук ще направя пръчките и работите. Не камъни, бе. Чува се някаква свиня наоколо. Не, по-скоро е лен. Аз викам първо да направим това къде е. Една пръчка. Първо да направим оградите, па после да правим къщата. Не, първо къщите. Ма много е тъмно, аз нищо не виждам. Ми ще чакаме. Да, бе, ще чакам. Добре, остават 30 дървета. Само 30 дървета ни трябват. Аз виждам всичко перфектно, бе. То и аз виждам, ама говоря, че не ми е удобно да цъкам вечерта. Имам усещане, че ме дебнат канибалиници. Абе... Дебнете те. Пак и се уморих, че трябва да хапна. Те смучат джапанките, канибалци. Смучат джапанки. Добре. Айде, едно дърво е бутнато. Уй, колко прах остави. Ужас. Айде, почва да става вечер. Да става вечер. Определено Почва да става става вечер. светло. Определено става вечер. Почва да става светло. Не, я каза вечер. Не мога да Човек, къде ми изчезнаха дънерите? Не знам. Падна куфар от небето. Да, илюминати може би. Иллюминати конфирма. А, Да излез, дойдоха 3 куфара, аз ги отварям моментално. Може някой канибалски. Не мога да нося повече хапчета. Ела да ги вземеш. Добре, заеби. Зарежи. Ето ги намерих си дънерите. бък. Фейка бък. Гледай го, бе. Какво? Защо летиш? Гледай са. Не, гледай. Как летиш? Не знам, но определено лета, нали? Чух канибал. Канибал ли? Чуваш ли ги? Да, ама те не са тука. Тука са, бе, готово. Шеф, гледай как духа надоле. Гледай са ни направили говедата, гледай. Ела да виж, ела. Гледай какво са направили. Бутай всичко. Нека идват, бе, те ни дават пръчки, гледай колко много пръчки ни дадат. Що си правят толкова трудове? Чакай, че аз така. Как си пусна? Ето, пуснах си музика, да. Батяката музика. Батяката музичка. Какво стана, бе? Пуснаха яки работи тези черепи. Канибали! What the fuck, кои запалия? Какво правите, бе, бахте? Оглеждате домът ли, бе? Какво, бе? Виж, ела. Закачих си това на...
на дърво, на черепа. Ама аз ще го закача тук на дървото. Знам, само ти кажа, че ни подсигури храна. Канибалско месте. Само за лев и 99 в Kaufland. Ма защо ми спря музиката сега? Защото си някакъв нуп и не знаеш да си я пуснеш. Аз сега си пусна Еми, вече. Аз ще я сложа на едно дърво. Аре, пускай се музика. Абе, шата. Аз почвам да обръщам едно дърво след друго. Да, бутай ги всичките. Не, знаеш какво ти предлагам да направим? Обръщам всичките дърва и после само мушкаме. Да, няма да ги събираш изобщо. Това правя. Цепиш ги всичките и после ги събираме. Ама мен това ми беше мисълта. О, цепа двойно. Бутай. Как падна на главата ми, ужас. Чечко видях едно на изцепено дърво. Ти тук. Тук си почнал едно дърво и не си го изцепил. Умори ли се, бе, приятели? Сега ще ходя да пина малко вода. Ще умра за вода тук. Не, ако имаш такива буза, буза. Да, бузичка ще пина, нали? Имаш едни болс в инвентара, те ти свалят енергията и след това хъпни едно кекче. Шефо и мира да знаеш. Абе, нека идва. Аз тук коля един гощериньо. Голем газар, бе, знаеш колко китки си е натирал по главата. Поживо тук няма ли някъде да пие вода, бе? Не, чак в тяхното селище има. И отдолу има такива, къде идват. Идват да огледат домът ни, разбираш ли? Някакви газари са. Как се каже той, Ай, кажи ми да сетих се, тоя. Сетих се. Откъде не знам кой е? Ти кой си сетил? Нищо, сега ще ни открия домът, да могат да го видят. Не, бе. Идват брокерите, идват. Те канибали са брокери тук. Идва ще продават домът ни горе да те. Да. Но просто ще ни хапнат. Добре, аз бутнах доста дърва, затова ще почна да ги събирам. Не, буде до последно, докато не остане нищо там около къщата. Докато се изчисти. Аз почвам да ги слагам тук на къщата. В тази игра, ако имаше горски, явно вече да ни беха посадили до живот. Затова ще ми сцепихме дървата. Почвам ще цепим главите. Може би канибалите ни си пазят дървата, разбираш. Те заради това да ни санкционират. Бах, умори се. Що пуснах дървото, бе? Как диша, за честено дишане. Малко почивка. Доста ревета са паднали тук. Опа! Какво стана, бе? Аз събирам твоите дърва. Не знам, ми свърли от играта. То не знам каква причина. Не знам, пробвай си пак да влезеш. Ама това не ми харесва, нали знаеш? Ти сега нямаш нищо. Ей, ти фала. О, добре, че ми напомни, сега ще сейвам. Само да продължим. Канибали! What the fuck? Как не? О, мага, верно нямам нищо. Да, сега ще сейвам. И дойдеха адското много канибали. Адското. Скривай се в къщата. Аз обаче сейвам. Да не си загубя нещата. Че аз няма да умра, няма, но говорите, че... Колко на брой са? Чакай ги видя. Мисля, че към 7-8. Трима канибала виждам. Те си отиват брокерите. Ходи им за полигащите. Ми къде отидеха, бе? Не знам. Пичо, бе, елата ви дам сметката, бе. Къде тръгнахте без нея? Давай, същите. Знаем. Какво ми се хвилиш, бе, момче? Кой си ти, бе? Ще ви спаля, бе, нещастници. Съднаха.
Бах ти садарите. Да, не ще седна тук. Малко умреха. Малко сега, леко. Не запалим паричките. Запалих им парите, да. Набутах им ги. Омага, служили са някаква тука глава с фотоапарат. Да си направим едно селфи, ела при мене. Тук сме чисто за селфи. Let's me take a selfie. Чакай, че аз тук сега трябва да направя едно нещо. Цак, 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 хап. Единствено нещо, което е трайно в момента, Готово! Нахранен. са дървата, които останаха, разбираш. След цепенето ми. Оттам натам всичко другото ми изчезна. Ма това не е голем проблем. Сега ще сейфвам по-често с една дума и така. Каниба, той е шефката, дойде. Шефката с приятели. О, само идваме, бе, няма как. Някаква гола женица и тук някакъв шеф канибал. Направо ме стресна. Чай, пичага, чай първо си взема дървеницата, пък вие се оправите там. Абе, пичо, елате. Ела им запали тук гащите, че ма да разни. Шеф! Мастер шеф, ела тук! Какво ми се Айде. хилиш, бе, нещастник? Айде, приключи. Къде е жената? Жено, жено! Как ма? Как? Аре, пали се там, ще те е у жената. Готова, къщата е готова. Ела да видиш. На... Айде, ела да видиш. Шефа is dead. Не, ела да видиш къщата. Ка? О, страшно е. Ела да видиш какво става тук. Видях. Я, гледай, гледай. Кой е Вече то? ми горят гащите, не мога да скатера по То въжето. познаваш ли го? Много ръкия ли стана дума? О, запалих се. Запалих ти гащите от нещо. Отвали, бе! Ау! Мега якото, човек, трябва да дойдеш да видиш. Наш по-яко се вижда. Тук виждаме всичко. Ама тук почна да ми лагва нещо като на гъс. Сейвам. О, what the fuck? Аз ще седна тука, цак. Добре, аз... Така, продължаваме с стената. Да. Нищо, че Аз тук обрах гордо дървета, които бяха изпопадали тук по земята и направих къщата с тях. Аз ще събера малко работи, ще съм останал без нищо и някакви. Трябват ми запаси от дрехи. Добре, айде, там обирай куфари, ако има. Убирам. Аз почвам да строя стената. Тези гасталаци тук ги изтребвам всичките. Убирам куфърчета. Така, малко са поръчки. Мали колко пръчки. Друго си като има някой куфър. Между ти имаш някакъв YouTube канал. Тук, бе. Имаш някакъв YouTube канал. Не. Значи си неутрален за надума. Крачето. Тута няма. Нищо, аз ще спомена в клипа. Това под какво имате спомена в клипа, Крис? Хей. Ай, си истинско тиме. Ти си The Professional. White. Fuck. Май няма повече. Другото... Нямам нищо, какво ти кажа. Ела да видиш тук сега. Ела ще вземеш тук много айтеми. Хубаво, сега и само секунда да се кача сейвам. Хак! Разфастовах един ханибал. What the fuck? Искаш да покажа един трик. Бък по-точно. Гледай. Гледай са. Гледам. А как го правиш? Аз постоянно откривам нови бъгове. Пълен съм с бъгове, бате. Направих го, да. Бе тякото. Сега за какво скочи? Я да го видя, я направи го ти и я скочи така. Качи си. Чакай малко. Ще разфасувам този канибал първо. Бум. Бум. Бум.
Не се го помъкнава, момче. Е, тук на огъня. Ще го пекнем ли? Ще... Да. Чакай, сега ще запаля огъня. Буп. И двамата палим огън, what the fuck. Ето виж, пече са. Пече му мадете. Добре, аз отивам до канибалското селище да взема някакви работи там. Че тук куфарите... Окей, аз тук почвам да събирам глупости. Ка? И да построим стената. Той тук си почнал вече, де. Гледам. Една Да. стена си завършил. Ага. Ама обаче тези канибалски работи... Ела тук да ги обереш, тук има много айтеми. Ето канибалските работи до нас. Повечето черепи, да, ама... Черепи не ми трябва, ми То трябва... не пречи. Ми трябва алкохол. Аз нямам храна вече. Тигана ще взема. Тук има някакъв тиган. Трябва да опеча един гущер. Обаче Гущериньо? аз си имам тенджера, така че не ми трябва. Дали мога да правим супичка? Супичка ли е, по-сигурно? Вземи набери гъбки. Да. Една птичка е умряла. Една птичка. Една птичка е умряла. Една птичка, бе. Не, верно така умряла. Направо разфасовах. Тази пичка. Хора, помните ли тази игра? Фуп. Все тая. Пием водичка. Ей, гущериньото е готов. Дали няма Добре, да- хапнах гущер. много бързо умираме, бе. Какво става? Леле, как издишавам, че... Дрежките тук съберем от простора. Помежду другото, канибалите, защо са окачили дрехи, като при положение, че те дори не носят? Намерих дрехи. Сърничка. Ела, моето момче. Ще умреш, няма как. На страната казваш моето момче. Умри там, бе. Съмнителен тип. Тук две глави на хора са си лапнали езиците, те канибалите са я завързали. Това е гадно. Те се подлизнават. Какво така? Не мога да взимам работи, това е проблем. Канибалите са някакви гейтаци, може би, заради това. Ако са, Сигурно. да не са две мъжки. Да, две мъжки глави са си лапнали езиците. Значи са гео, се надявам. Това може сме сигурни. Извъртени момчета. Пада! Колко ли дънера ще получа от това? Не, ако получи просто 4, това е невъзможно. Ще Добре. сейвна. Добре, помежду другото, постепенно почвам да отивам някои неща. Но пак ще трябва да ходим до някои места. Аре, не мога да взема по 3 дървета. Ще как ги бъгвам. Добре, ти ги вземай. Да. Тук вижда, де сме почнали, да, ето това е. Така. Цели, само остават още малкото 182 дървета. Ама нямаме дърва, нямаме врата. Я напри някъде врата. Това е най-лесно. Напри. Да има там. Хубаво. Тук ще Не. Ще направя. Оттам от към самолета, да, от към самолета някъде напри. Не тук. Ще няма акризорта, но голям работа. Малък! Ти ме разби. Къде излетяха дърветата? Как малък е човек? То дунер, що лети, бе? Виж къде изчезна, чак, майко. Ако да бисквит горя. Ето направих вратичката. Добре. Газарска е. 180 дървета ни остават. Да. Толкова малко. Да. Тук да имаше резачка с по един удар да ги сечем дърветата. Ако е... Това е хипертънкото дърво, да видим колко ще...
What? You let me? I fuck you. Направих няколко прозорски такива с прозорчета. Само един-два прозорчета, не повече. 10. Ти си луд. Остиги, нека си седи стена. Ще взема някой канибал да влезем през прозореца. Не, шиби, прозорец ще влезе. Възможно. Те не са кръци, бе. Знаеш какво ще направя първо вратата? Те са данъчна служба, бе. Те са по-лоши от кръците. Те направо нахуват през прозорците. Добре, стъкнах се в полунацепено дърво. Абе, бати бъгави огън. Запали го, бе. Бъгав огън, бе, момче. Чупих самолета. Гледай, ще запаля ръката, не мога да изям. Айде. Единият дънър влезна в самолета. О, ето, готово, вратичка. Май ти строй, нали? Да, бе. И това ще бъде всичко за този епизод. Очаквайте втория.